Какво ново, Асенови? Мамо, мамо, мия чините! Упс! Ако бях на твое място, щях да използвам тази капка. Мамо, но тя е толкова малка! Да, но много силна. Една капка от новия по-концентриран феери с активна пяна измива повече от 10 000 чинии. Малкото е силно. Точно като мен. Ти не си малък. Това е феери икономия.